Има ли смисъл от продължаващите протести, които са и днес, като целта им е честни избори? След като протестите, най-масовите в новата история на България, постигнаха своята цел, а именно да свалят правителството, не виждам причина да продължава да има протести, освен една. Хората, които се водят за организатори, се опитват да спечелят електорат за предстоящите избори. След като правителството вече е съборено, трябва всичките усилия на хората да бъдат насочени към предстоящите избори. И за да гарантираме честността на изборите, има само един начин. Това е обикновените хора да се включим активно като доброволци, като застъпници и на терен, точно както беше в Пазарджик. Да следиме за купувачи на гласове, да правим граждански арести и да блокираме всичките възможности на организираната мафия отново да си купи изборите. Но това се случва на терен, не на протести. Протестите са нещо прекрасно, когато искаме да заявим позиция по дадена тема, но специално за честни избори не виждам смисъл от протести. Единственият начин да защитиме нашия вод, първо трябва да сме много активни в самото гласуване, да има висока активност, за да може купения вод да се минимизира неговата сила. Второ, трябва на терен да сме, да има 13 000 застъпници във всичките секции, да следят за честността на вота, да има още толкова хора на терен на всички възлови точки, където най-много се купуват гласове, точно както се случи в Пазарджик. Вече е отиграно на малък мащаб, сега е време да го направим на голям мащаб. Затова се включвайте в всички възможни организации, които са с цел опазване на вота и да ловиме купувачите на гласове и да бъдем застъпници в секциите. Това е единствен начин да гарантираме честни избори. Абонирайте се за канала Под прицел с мен Борис Бачев. До скоро!